Здравейте пак. Накратко само ще се представя още веднъж. Даниел Немков се казвам, изпълнителен директор съм на BG Agro. Това е една от лидерите, една от компаниите, която е лидер на българското земеделие. Занимаваме се с производство на всякакви продукти от конвенционалните зърна, търговия и износ. Също така и всичко свързано с това. Продажби на семена, торови и така нататък. Транспортни звена. Това всичко ви го разказвам, за да знаете, че нашия екип има голям опит в земеделието. И агрономите с изненада, така и с задоволство установяват, че са залимят са много интересни неща. И затова ще споделя някои от тях с вас, дано да сме полезни с каквото можем. Ако имате въпроси по-късно, ще ги зададете. Започнахме производството на лимет преди 4 години с 7 декара. Първите семена, които купихме, беше с цел да произвеждаме за наши нужди. Но като ги оженахме, се оказа, че няма как да ги лющим. Това ви го разказвам за всеки един, който ти първа ще сее лимет, да знае с какви неща ще се сблъсква и да помисли предварително за това. Така че като нямахме как да го лющим, го засяхме цели. И на втората година си купихме машина за лющене и оттам нататък започнахме така. Тази машина се оказа с малък капацитет. Тая година си купихме по-голяма, вече можем да лющим по-промишлени количества. И в общи линии това беше началото, те първи 7 декара. В процеса на производството агрономите наистина установиха много интересни неща. Най-важното е това, което вече се спомена тук, но е хубаво да го отбележим, защото това наистина е много важно, че той не боледува от никакви болести. Тоест позволява на нас, производителите, да произведем растение, което да не го третираме с никакви химикали, торови, препарати, които знаем всички, че те са вредни и за самото растение, и за нас, консуматорите, му след това. Значи от другите растения смеят да заявя, че не сме срещали култура, която да можем да отглеждаме без препарати. Не знам дали знаете как се отглежда пшеница, ние преди да я поставим в земята и овалваме в отрова и тогава я слагаме в земята. Някои хора това дори не го знаят. След това като порасне, тя започва да боледува от най-различни болести според климата, според температурите, времето и се налага да я лекуваме с химия пак, с препарати. И точно това е най-интересното му, че той наистина не боледува. И аз ще се радвам все повече производители да започват да го произвеждат, защото е продукт, който е желателно да стига до крайния пазар. Много е важно хората да знаят за него. И аз в началото пропуснах да благодаря на организаторите. Наистина такива мероприятия са много важни да се случват. И все повече и на повече места. Затова все повече от консуматорите да научават за тази култура. Ние земеделските производители можем да произведем и пшеница и лимец. Важно е какво искате ви консуматорите. Говоря сега към консуматорите, защото тук има много консуматори. Всеки производител, след като знае, че може да реализира стоката си и знае, че е търсена, той ще почне да произвежда лимец. Ние от години така разпространяваме тази идея. Много колеги са прегърнали идеята, правят експерименти с малки площи. Лека-полека се увеличава. Аз мисля, че вече във всички краища на страната се среща тая култура. Тук присъстват също много производители, колеги, които от доста години имат опит. Даже ако има въпроси, може и те да се включат да коментират, после да кажат мнение за някои въпросите. Се върнем на производството. Бих споделил някои неща, които смятам, че са важни. Преди 2 години с нашия екип установихме, че в семената на лимеца и това доколкото разбираме в цялата страна, се среща примес пшеница. Това се случва по две причини според нас. Едната е, че се сее върху площи, където се отглеждала пшеница или ечевик, или някаква зърнена култура, пшенична. Или другия момент е, че при жътва комбайната, която е оженала лимеца, преди това е женала пшеница и просто в техниката има зърна от пшеница. При това смесване на лимец и пшеница, някак си се смесват тези семена и после много трудно се отделят. Когато се засея след това лимеца с пшеницата, става така, че пшеницата, изниквайки, тя е засята заедно с лимеца, който не го третираме с никакви препарати.
А пшеницата, която ние третираме с препарат, тя започва да боледува от гъбищни заболявания, които са вредни за животните и за хората. И по тази причина тези семена от пшеница, които са останали в посева, в крайна сметка поникват и ни болни растения, които се разболяват и се смесват с лимеца. Те нито му пречат, нито му влияят по някакъв друг начин, просто при жътвата се смесват заедно с него. И след това отделянето е много трудно. Така че възсъветвам да се снабдите с чисти семена, добре почистени, редно да си почистят на семена почистващи машини, както ни правим специализирани. За малки площи съветвам всеки един, който отглежда двора си, нали, където е намерил за добре. Съветвам дори на ръка да си ги изчисти семената най-добре. И още един метод експериментирах миналата година, мисля, че е успешен. В един етап на развитие на растенията, пшеницата малко изпреварва лимеца, когато пораснат. Просто може да се мине през нимата и да се съберат посовете на пшеницата, за да не остава в посева на лимеца. За отглеждането всъщност е това. Това е много просто и лесно. Само семе и жени. В крайна сметка няма никакви допълнителни обработки като пръскане. Както каза Ивайло, в нивата с лимец не можеш да видите дири от трактори, защото просто не се налага. Така че това всичко е много лесно. Подготовката за сидба е като за пшеница, т.е. нищо обичайно, както всички агрономи в страната са наясно. Ако някой не е наясно, препоръчвам да пита. Ако не нас, може да запитвате за всякакви въпроси в нашия сайт, питайте агронома на село или някой друг, просто задавайте въпроси, защото хора, които не са отглеждали лимец, имат, как да кажа, нямат опит с... Да, въпрос. Да. Може ли да те попитам колко дълбоко трябва да се оре и... Според нас, аз за огната не смея, аз не съм агроном. Това много зависи от почвите. На височината, на която се гледа и типа почва. Тук не смея да давам някакъв конкретен съвет. Сидбата, доколкото нашите агрономи съветват, между 3 и 4 см е най-добре. Но за орената е според ситуацията. Затова казвам, питайте, съседния агроном най-добре знае пример. Съседните агрономи знаят за... За обработката на пшеница знаят. Той е по същия начин. Както си обработва за пшеница, така и за лимец. Малко по-тънко аз казвам това, което е от нашия опит, ние така практикуваме и за сега имаме добри резултати, така че всякакви експерименти, да, ви ще кажете ваше мнение, може и други колеги да кажат. Кой крайна страна? Във Варненския регион, във Вълчедолския регион, глеждах ли на сега. Каква е земята там? Какъв вид почва? Чернозем. Тя е близко до Добрежната земя, хубава е земята, не е, значи не е планински тип. Планински тип е доста по-различно. Да, кажете. В България правили ли са експерименти без олени? Ами ние сме правили експерименти дори с пшеница, има такива технологии, директна сидба, има такава и техника, сиялки, има такива, може да се пробват такива неща. Посевната норма е нещо важно. Ние миналата година направихме някои опити в тази посока. Установихме, че колкото е по-гъст посева, толкова по-добре се бори с плевелите и добро съответно е по-добър. Те предните колеги също коментираха, че наистина той брати много добре. И в началото тук искам да отбележа, че е много важно кога ще го засеете. Ранната сеитба е много важна. Бретението помага с борбата за плевелите. Да, някои го сеят на пролет. Според мен това, как да кажа, не го съветвам, оставя го. Оставяме плевелите да се развият преди него, което според мен след това е проблем. Тоест той няма как да се бори с плевелите, защото бретението му изостава. Пшеницата правят едно опрашване с въже. Понеже опрашването се... Нямам тази опитност, не мога да го коментирам. Това е може би за по-малки площи. Значи ние сме мащабни производители, аз мога да съм полезен на такава по-мащабното производство. В домашни нужди и в малки площи, наистина другите колеги, може би ще са по-полезни да ви зададат. И на големи се правиш? Ние не го практикуваме. С сиялки ли сейки? Да, с сиялки. Даниел, може да кажеш за туренето? Какви са ви наблюденията? Лимец, който е турен и който не е? Ами да, ние направихме нашите си експерименти, но за мен
Това трябва ти първа предстои да се доказва и научно. Ще се радвам някой институт да почне да прави изследвания в тази посока. Първият ви опит показа на съвсем малка площ, не се влияе. Но наистина зависи от площите. Трябва да се експериментира на различни площи, с различни седби на норми, с различни торови. Така че е реално да се обявяват официално някакви резултати. Но така че в литературата, такива са, така да кажа, нагласите и очакванията, но докато не се докаже научно, може би не е редно да препоръчваме каквото и да било в тази посока. МПК 15 на 15 на 15. Може ли един въпрос? Да, кажете. С оглед бъдещето на Римец, което ще се увеличава като производство, съм убедена в това. Надявам се, но... Да, и при положение, че той не изисква тези допълнителни обработки, съответно, нали, зависимост от пари, перспективата, не смятате ли, че ще бъде по-ефтино от пшеницата, която ни е в крайна сметка използваме все още и оттам нататък продуктите от Лимец. Да, тази тема с цената наистина е важна. Той беше доста скъп по едните 2-3 години. Мисля, че тази година цената му става по-разумна. Може би има още резерви да падне надолу цената, но не можем да очакваме да стане като пшеница. Зависимост от добива, така ли? Ами той добива на Лимец е ясен. Той не може да е по-голям от 250-300. Най-добрите добива в Добруджа, ето колегата може да каже. С 300, вече от 300 не съм чувал някой да е. Така че поради добива и поради това, че той изисква допълнителна обработка. Значи това е, че в крайна сметка всички са, ни е по-лесно да произвеждаме това, което най-малко ангажимент има. Значи колегите производители, всичките произвеждаме пшеница и знаем, че като е оженим, ние веднага я реализираме. В момента идва една култура, която трябва допълнително да я обработим. Тоест или трябва да си купим машина за това, което е допълнителна инвестиция, или трябва да отидем някъде на услуга, което също струва пари, за да се улещим. Така че тези така причини навеждат на мисълта, че трудно може да падне цената под пшеницата и не го виждам като реалистично. Но цената почна да става все по-нормална и аз мисля, че започва да влиза в производството хранителното. Така има някои мелници, които в момента правят експерименти, ще го вкарат като смеси на пазара да излезе. Много хлебари започнаха в така бутикови малки пекари да го произвеждат. Някои заводи също така правят експерименти. Бисквити сега правят опити, колеги. Започва да влиза в хранителната промишленост, което наистина е важно, за да могат хората да разнообразяват с хранението. Но най-важен е консуматора. Ако консуматора иска, ще се намери Лимец, повярвайте ми. Всеки производител ще започне да се Лимец, ако консуматора иска. Каква е цената сега? Цени има най-различни на пазара, на дребно според мен килограма е порядъка на 6 лева в магазинната мрежа, може да се срещне. 6 лева нагоре. Това е което мога да ви кажа. Цени да, може би има и по-скъпи. Важно е да има избор. Допреди 2-3 години нямаше избор, просто нямаше. Сега ето клиента има избор. Отива в магазина и се избира това, което предпочита. И да залагаме на българ. Аз лично предпочитам българското, но не е задължително. Аз съветвам наистина всеки да слуша себе си. Да купи, да опита и да почувства кое е мое най-добре. А вие откъде си купихте вашият първоначално? От господин Алмазов купих първите семена за 7-те лека. А той откъде ги... Той разказва, че ги е набрал в родопите, няколко шепи семена и започна да ги произвежда. Който се купува в биомагазините, внесен от Гърция, внесен от Германия. И да, различни са. Да, с много по-твърд водица. Даже един колега вносител, му видях, че си е написал на етикета, съдържа глутен. И аз го питам, защо да пишеш това, той няма глутен. И той ми казвам, този има. И аз викам, добре, дай ми да го експериментирам. Той ми даде 1 кг и спробва в нашата лаборатория. Наистина има 20 и няколко му беше глутен. Което не мога да го коментирам, даже само казвам като факт. Така че четете етикетите, опитвайте и слушайте себе си. Да, твърд, не може да се свари, не може да умете, докато си съвсем друг. Да, по консумацията аз съм започнал да го консумирам първо като брашно и на времето преди 5-6 години за мен беше немислимо да почна да го ям суров, нали, което сега го говорим. В момента съм на съвсем друго мнение, вече редовно консумирам само на киснат Лимец и тъкъно, но започнах с консумацията на хляб. Смилах се сам брашно и си правихме вкъщи хляб. И лека по лека, навсякъде, в
вкъщи даже малко прекаляваме. В общи линии навсякъде има линец. Някои гости казват ли нещо без линец, нали? Няма. Навсякъде го слагаме. Значи в супи, в сами, чушки. Разбира се, важно да не е доказано, че точно този е линеца, за който нали, се знае свещението. Ами не знам кой как да го докаже. Нашата компания направи опит да регистрираме сорт български линец. Две години правяха изпитванията в ИАСАС. Накрая отговориха, че Европейския съюз не позволява регистрация на подобен сорт растение. Да, да. Но за радост ни позволиха законно да продаваме семена, защото в България продажбата на семена има определени регулации и трябва сортовете да са регистрирани. Отговориха, че не могат да регистрират сорт, но ни разрешиха да продаваме семена, което за мен също е голям успех, че може официално да се разпространява тази култура. Ами не ли дадем в разред, че структурата на дивият климец на истински е структурата на шлицата, която е това не може да се направи? Това е малко е задача на държавата и институциите, дано да са така да подкрепят и да тръгнат изследване в тази посока, защото темата е малко сложна и деликатна. Тайна за следващата година, колко декара достигате линия? Не, не, тайна, още не сме приключили си избата и не знам. Не мога да отговоря на този въпрос. Минахте ли 10 хиляди? Не. Не. По прогнози на господин Алмазов, миналата година е имало 20 хиляди от държавата като цяло. Така че това в един производител се учи доста така екзотично, ме го помича. Миналата година бяхме на 2000 декара. Тази година те първо предстои и не сме ги решили. От Министерството на земеделието признава ли се лимица за житен продукт? За да, за дават се субсидии като за пшеница. Моля? Като... Дават се субсидии като за пшеница. И са в други култури. Ами ако искате да дадем думата и на другите, пък после пак задавайте въпроси.